Добре дошли на Луната! Не пропускайте да посетите най-горещото заведение тук. Държи го не кой да е, а Еди Мърфи. Но дори той не е застрахован от проблеми. Не пропускайте забавление, за което една планета не е достатъчна. Плуто наш, събота от 20 часа по BTV Comedy. Каквото и да си мислите, че знаете, едва ли някога сте предполагали, че Сандра Бълок и Никол Кидман са магьоснички. Свръхестествените им способности решават много проблеми. Но ще могат ли да преборят семейното проклятие, че който се влюби в тях, не го чака нищо добро? Приложна магия. Неделя от 20 часа само по BTV Comedy.